Работите здраво за добри пари и имате спестявания? Поздравления! Остава да накарате и парите ви да работят за вас. Но как? Имате нужда от диверсификация на риска и сигурно съхранение на спестяванията ви, достъп до парите ви по всяко време и добра доходност. Може би е време да помислите за професионалната алтернатива за парите ви чрез инвестиционна спестовна сметка. Доходност, която побеждава инфлацията и помага за постигане на житейските ви цели. Добра диверсификация, която ограничава специфичните местни рискове в живота ви. Инвестиционната сметка при Експат няма ограничения и изисквания за минимални суми. Може да внасяте и теглите пари по всяко време без допълнителни такси. Всеки месец получавате подробна информация и отчетност за сметката си, притежаваните активи и резултатите по нея. Обърнете се към експертите на Експат за безплатна индивидуална среща относно вашите лични спестявания и инвестиции.